Да си признаем честно, рядко някой нетбук ни изненадва с дизайн. Повечето са семпли и е наблегнато на идеята да бъдат малки. В Lenovo решиха да заложат на една друга идея. Резултатът е серията IdeaPad, представител на която е ето този нетбук. Той се предлага на пазара в две разноцветки – черно и бяло, като при нас тук е бялата версия. При тази серия разбирайте, че черното наистина е черно, а бялото наистина е бяло. Те са изчистени от всякакви други цветови комбинации. Дори и индикаторите са в бял цвят. Повечето мобилни компютри правят сериозен компромис с клавиатурата. За щастие, IdeaPad разполага с пълна и много удобно записана клавиатура. Някои символи и функции са изобразени в оранжев цвят, което в комбинация с напълно белия дизайн изглежда доста свежо и приятно. Тъчпадът е вписан в гладкия дизайн на корпуса, а гравираните линейки правят скролването много лесно и удобно. Екранът е 12-инчов, което за нетбук е доста, но въпреки това S12 запазва компактните си размери и е в пъти по-удобен за работа от стандартните 9 и 10-инчови версии. За мобилните компютри е много важно какви възможности за връзка с външни устройства имат. В S12 са вградени 3 USB порта, Express Card Slot и четец за карти тип 4 в 1, което е плюс заради липсата на CD. Всъщност това устройство има и една друга характерна черта. Това е първият ноутбук, базиран на новата платформа Ion на Nvidia. Това го превръща в компактна мултимедийна машинка, която гарантира видео с много високо качество. А за безпроблемното му гледане на това видео се грижат интелският процесор от 1,6 ГГц, 2 ГБ оперативна памет и пространство от 250 ГБ твърд диск. Така, освен дизайна, не може да ни признаем, че характеристиките на това малко устройство са наистина впечатляващи.